Знам, че мина само един месец, окей, знам. Сме се събрали тук днес да си допреба косата. Слушайте сега, котенца, това лилаво трябваше да бъде лилаво, а не червено. Почваме с разкачването на този екстеншън. Ами да, виж сега кака какво ви е купила. Тонерче. Надявам се това достатъчно да хване, защото аз както винаги в последния момент утре имам участие на София Прайд. Надявам се сега като го навлякам този цвят да издържи още 2 седмици поне до концерта ми, който между другото, ако не сте разбрали, пуснахме още бести билети. Ако сте били тъжни, че сте изпуснали бести билетите, заминавайте към евенти, пуснахме още. Аз не знам защо реших, че това е шампуан и започнах да го шлякам отгоре. Си го изтискам просто цялото на главата и ще се моля да хване. Да ви кажа, това изглежда доста обещаващо. И сега ще си оправя и екстеншъните. Вау, за първи път цялото нещо ще бъде в една част, не мога да повярвам. Преди да ви покажа финалния резултат, исках да ви се оплача. Има някакви абсолютни кретени, които препродават билети за моя концерт. Не знам дали са фалшиви или просто са си купили повече, когато ги пуснахме първоначално. Но хора, моля ви, не се връзвайте на тези абсолютни скамърски истории. Да ви кажа, че вече няколко човека ми пишат и ми казват, това истинско ли е? Много ме е страх, че някои от вас не са ми съобщили за това нещо и просто са си купили такъв билет. Ако сте от тези случаи, моля ви, пишете ми. Онзи ден се обадих на организаторката на евента и я помолих да пусне още бести билети, за да се избегне този скандал. Пуснахме още лимитирана бройка билети. Моля ви, не прибягвайте до черния пазар, защото не се знае колко са истински и после аз ще го отнеса. Така че, плиз, сайта на евенти им, заповядайте да се видим, ще получите страшно много екстри на концерт. Сорта на подаръци, пен среща с снимки, с автографии. Ще дойдете още по-рано, имате ранен вход, ще гледате саундчек. Бе, със сигурност е по-далавера бести билета. Заповядайте. А сега финален резултат. Вау! Получи се точно както иска! Няма да слагам днес екстеншените, ще ги сложа направо утре на Прайда. Ще се радвам да дойдете да ме подкрепите и там също. За лилав тонер на Престиж, не за първи път го изяждам, мила! А ти се радвай, че направих всичко в една част и напиши в коментарите, ако си успял да си вземеш от новите бести билети. Бам!